Компанията от Сергеево и за всички гости от партера специално. Може ли за бат Златко? Айде, една хубава девятка. За бати Златко? Аз си мисля, че моята е най-подходяща. Най-новата ми песен с Саша Риков специално за тебе. Бива! За тебе, бате. За бате Златко специално. Винаги. Благодаря. От сърце. Айде, майстор, чакаме да пуснеш тази яка песен. Малко да усилиш музиката. Ти го можеш най-добре. Да се купят всичките носи, става ми душата ще ти правя, от тебе взимам всичко и не жаля. Сега, шокор, ми свикал. На него му вали просето. На него му вали просето. За него проше, разбира се. Рико Мамас. Най-малко са не яките неща. Пукат всичките троси, става ми душата ще ти правя, от тебе взимам всичко и не жаля. Шокор, ми свикал. Рико Мамас, шокор, ми свикал. Как да я ударя? Това как да се ударя, когато си друга. Айде, колеги! За бартери за якото проше, разбира се. Порца за хората.